Тази връзка да продължи само развитието на повечето избори до Благоевград са сигурни парламентарни. Така че мисля да сте нападните ви впечатления. Само да кажа, че днешния ден действително е изключително хубав ден за всички, които са християни. И това, което мога да кажа, е, че това е първият офис, който откриваме в цялата страна. Не случайно правим откриването на офиса точно в Благоевград, защото знаем, че в Благоевград ще имаме и най-скорошни избори за местна власт, а ние ще бъдем с амбициите да имаме първият кмет, избран от републиканци за България. И тук искам специално да благодаря и на Цветанка, и на Симона, и на Наско, и на Жоро, и на Павел за това, което правим, защото Благоевград за нас е изключително важен град. Благоевградска област е ключова и всички знаем, че това е първият многомандатен избирателен район в участието във всички ни парламентарни избори. Благоевград знаем какво направи нашето правителство като кмет и знаем каква беше оценката на всички живеещи в различни градове извън Благоевград. Защото когато минаваме покрай Благоевград, всички виждаме, че 90% от жилищните блокове са обновени с енергийната ефективност и санирането по програмата, която администрацията на Благоевград в управлението на Атанас Камбитов беше най-добре подготвена и изгради истинска комуникация, реална, с жителите в многофамилните жилища и това даде възможност да се реализират всички тези проекти, които бяха подготвени. Това, което направи Наско Камбитов, искам да кажа, че това е един истински управленец, но натрупал опит преди да стане кмет като народен представител и знаеше как функционира администрацията на национално ниво и това му даде възможност да има изградена бърза комуникация, когато стана кмет за първи мандат. Това, което в момента си поставяме като цел, да можем да ползваме тази експертиза, която беше създадена по времето на управленския мандат на Наско Камбитов. Защото знаем, че голям е дефицита сега в Благоевград от липсата на адекватна администрация, която да може да решава проблемите на хората и да бъде в постоянна връзка с тях. Аз съм убеден, че това, което ще се случи за Благоевград, жителите на Благоевград имат реалната възможност да направят своя избор на база изводите, които са си извлекли като полука от грешките, които се случиха в изборите 2019 година. Защото Благоевград се лиши от възможността от един достоен кмет, който беше издигнат тогава, с необходимият опит и администрация, която работеше в интерес на хората. Но по-важното е, че когато идвахме преди няколко месеца в Благоевград и бяхме в центъра на града, всички, които минаха по централната улица, поздравиха нас като кмет. И това, което беше много важно, че когато хората споделяха какви са днешните усещания на хората, градът е станал много по-сив, няма абсолютно никакъв живот, станал е доста по-мръсен и същевременно се лишихте от една възможност да бъдете домакини на инициативи, които обединяваха много млади хора, които идваха в Благоевград с това, което се правиха и по БГ наградите на БГ Радио, франкофони. И това са неща, които дават облик на града и дават съответният по-хубав живот. Аз съм убеден, че в предстоящите парламентарни избори, които предстоят, надявам се, че дали ще бъдат месеците преди това или съвместно ще бъдат по една и съща в един и същи период, ние се готвим за първи резултат в Благоевградска област, да бъдем незаобиколим фактор на национално ниво и да бъдем гарант за евроатлантическата посока, която трябва да бъде усвоявана в страната. И да съхраним най-важното достоинството и авторитет на хората от бизнеса. Защото вчера, когато бяхме от републиканци за България в Гурково, една община, която е в Старозагорска област, там се говори за това как да съхраним бизнеса на един човек, който осигурява работни места на над 700 човека. За последните 3 години е платил 23 милиона лева заплати, 4 милиона осигуровки и оборота годишно, който прави тази компания Булметал, всъщност имат 100 милиона оборот годишно. В момента обаче държавата не хае за проблемите, които има и всъщност този бизнес или някой иска да го вземе, или някой иска да го засили.
но това означава, че ние трябва да бъдем гарант точно да не допускаме такива неща да се случат в държавата, да подпомогнем малки и средния бизнес, да имаме много ясна визия и посока за енергийните проекти, сферата на образованието, на културата, защото тук има много добри експерти в сферата на културата и на образованието. И аз благодаря на Наско Камбитов, че успя да създаде точно тази екипна работа на представители от всички секторни политики, които могат да бъдат част от добавената стойност на общата ни национална философия и концепция, която ще имаме в управленската ни програма, която ще направим. Благодаря на Павел Вълнев, защото той забави неговото си връщане в Щатите, защото той от 20 години живее в Чикаго, има няколко успешни бизнеса, но аз искам да му благодаря за това, защото той успя да направи така, че да се включи активно в политическия проект, да бъде избран за заместник-председател и да даде много ясни послания към българите, живеещи в чужбина. Защото за нас това е една голяма добавена стойност към просперитета и бъдещето на България, защото всеки говори за демографска криза. Ние не можем с магическа пръчка да го решим този въпрос, но ние трябва да създадем условията и Павел Вълнев иска да има тази прозрачност и тази достъпност за регистрирането на бизнес, за регистрирането на всички тези инициативи, които могат да бъдат част от това, което искаме да направим заедно. И тук, разбира се, искам да благодаря за това, че той беше и човека, който създаде една телемост между Щатите, България, с телевизията BIT, даде пълната свобода на всички журналисти, които работиха там, но сами разбирате, че не може една птичка пролет не прави. И затова държавата просто отсъстваше от ангажимента за подкрепа на подобни независими медии, които трябва да има в България. Аз ви благодаря на всички медии, които сте днес тук от Благоевград, казвам го съвсем така целенасочено, защото тук има все пак някаква свобода на медийно отразяване и обективно даване възможност на различните гледни точки на всички политически информации, които днес са политически спектър на държавата. Защото по този начин ще можем да направим всичко възможно да имаме по-висока избирателна активност и да има информиран избор от българските граждани. Защото авторитетите и хората, които са в Републиканци за България, могат да бъдат тези, които да привлечат много хора, които или не гласуват, или е нямало за кого да гласуват. Сега в момента знаят какво е направил Наско Камбитов, неговата администрация, Жоро Икономов, кметът на Банско, Кирчо Котев, който е кметът на Сандански, бившия. В момента обаче той отсъства, защото има карантина, но аз съм убеден, че след 2 седмици ще можем действително да направим или по-сериозно посещение в Петри, Сандански и Кресне. А днес и утре ще направим с колегите от Волки в Банско, Разлог, Гоце Делчев, Якоруда, Сатовча и смятам, че по този начин Хаджи Димово ще можем действително да разгърнем цялата си мрежа на Републиканци за България. Още с думите ви, че да тръгвате по течението на места, структурите места, как да върват нещата и в местните райони. Тук вече Наско Камбитов. Ще направите ли пробив, както сте доказали, че можете да направите? Ами аз смятам, че това е задължително и ние го можем. Самия факт, че и Павел Вълнев е от Доспат, все пак от хубавите и прекрасни Родопи, аз мисля, че това също е един много ясен знак за това каква е нашата цел и какво искаме да предложим на българските избиратели. Но тук искам да благодаря на Наско Камбитов, който ще бъде и областен ръководител на Републиканци за България в цялата област. Благодаря на Жоро Икономов, който е член на изпълнителния съвет на Цветанка, защото това са хората, които действително с авторитета си ще могат да бъдат добавена стойност на всичко това, което правим. Миналата година на този ден вие си лично подадохте ключа на управлението на Благоевград. Сега обаче давате заявка да поправите тая грешка. Доколко сте амбициран? Кажете сега. Грешката чия? Грешка, да. Така. Вие го казахте, не го казвам аз. Категорично ние имаме амбицията, Републиканци за България, да бъдем водеща политическа сила в Благоевград. Не само местните, а и на парламентарните избори. Имаме опита, знаем как да работиме, доказали сме го. Мисля, че хората направиха разликата. След всичко казано от господин Цветанов, няма какво повече да коментирам. Използвам случай да
поздравя всички съграждани със светлия християнски празник и да пожелая здраве и да се пазят, защото ситуацията действително е много тежка. А за да бъде тежка, има много причини и причините са и на национално, и на местно ниво. Визирам и националното управление, и местната власт. Така че пазете се, бъдете здрави. Републиканци за България, както казах, дай Боже да сме живи и здрави, водеща политическа сила в Благоевград. Сигурен съм, че ще бъде така и в областта, ще имаме своето място. Погледнете екипа, Кирчо Котев, Жоро Икономов. Това са кметове, които са били доста време водещи в областта, доказали се, че могат да работят, познават хората и като съберете всички тези фактори, мисля, че това е, което поставихме за цел, ще бъдем един незаобиколим фактор в политиката и ще залагаме на отношението към хората, на евроатлантическите ценности и много важно, трябва да заложим принципа на прозрачност в управлението на всички нива. Защото за да се стига до тези грешки и тези резултати, точно липсата на прозрачност на едни други нива водят до това. Така че да си пожелаем успех и здраве!